децата нямат спирачки или както често се употребява в народния фолклор, чавета на най-сив е родо. Който яде птичи крак, той за мен е гунак. Птичи вирус, Кашпет е едно. Птичи вирус, птичи вирус. Това, дето ни снимате в момента, си го представете на бързи обороти. А ние обичаме бързите скорости. Може да сме щупили отпред, но обектива е здрав, слава Тебе, Господи. Хайде сега по-далеч. Дами и господа, Джаив ще изпълнят Станислава Ганчева и Георги Михов! Когато с теб се разхождам по плажа, разбирам колко си влюбен в мен. И много искам на всички да кажа, че ти си само за мен е роден. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета няма баси на лалета, няма твоите сини очи. И сега ще ти признага, все обичам да играя. Ти си принцът на моите души. Защото холивудските момчета няма кризи на крилета, няма твоите бели зъби. И сега ще ти призная, все обичам да играя. Ти си принцът на моите души. Ще почакам да порасна и за теб ще се оженя. Ще живеем прекрасно, цял живот ще бъдеш мой. Защото, скъпо жури, ви кажете, господин Агапио.